Добър ден, драги зрители! Аз съм Стефан Солаков, а вие сте с фронтално експертният форум на телевизия СКАТ. Примирие в Украйна, самолетни атаки в Близкия изток, заплахи за атентат срещу папата. Светът около нас се променя динамично и поставя геополитически загадки, които често пъти остават недооценени от нашите управляващи институции. А редица от тези събития са пряко свързани с националната сигурност на България. Украинската криза неизбежно ще се отрази на редовните доставки на природен газ за нашата страна. Настъплението на радикалните ислямисти крие реални заплахи за активиране на спящите терористични клетки вътре в нашата България, а заплахите срещу папата неволно връщат спомена за атаките срещу българската държава след атентата срещу покойният папа Йоан Павел II. В студиото днес гостуват Тодор Ников, Симеон Николов и Слави Бинев. Здравейте, господа! Радвам се да ви видя фронтално. Господин Николов, трайна ли е надеждата за примирие в Украйна? Вече има доказателства за нарушения и от двете страни. До сега нито едно примирие не се оказа трайно. И това е така, защото в самата страна няма готовност за прекратяване на бойните действия, както от украинските сили, така и от сепаратистите. И защото външните фактори в своите отношения не са озряли до толкова, че да предизвикат едно истинско примирие и прекратяване на войната. Като казвам външни фактори, имам предвид, че е безмислено ние като европейци да водим преговори за примирие или за убеждаване на Русия да прекрати влиянието си върху сепаратистите, както в февруари месец беше подписан от 3 европейски министри договора с Украйна, с насрочени избори в края на годината и така нататък, след като основният друг външен фактор САЩ играе друга игра. Буквално на следващия ден след подписването на договора беше извършен държавния преврат, протестите бяха окървавени от снайперистите и така нататък. Така че докато големите играчи САЩ и Русия не постигнат някакво съгласие за излизане от тази криза, всички примирия са някакви театрални постановки. Българският президент Плевнелиев демонстративно обърна гръб на стратегическите газови доставки от Русия и активно играе в лагера на конкуренцията. Азербайджан, Турция, проектите, които ще се реализират в далечното бъдеще. Това няма ли да предизвика, господин Николов, реакции на Газпром и евентуално по-високи такси на газа, като вид отмъщение от страна на Русия, защото знаеме, че подобни действия и деяния на Газпром сме наблюдавали в миналото. България виси на косъм, тя е на границата на високите цени. А ако отидем и както президента Плевнелиев там се кълне във вечна вярност на ориенталският план за газопроводи, може ли да ни отрежат според вас? Как стои стратегическата? Действително, Южният газопровод е конкурентен на Южен поток. Обаче, аз искам да предупредя за следното. Това, което вчера прочетохме като резултат от посещението на президента, е твърде много преекспонирано. Да не говорим за изключително некомпетентните изявления. Не знае кой е писал тези слова на президента, но да заявиш, че България щяла да бъде център на разпределянето на газа вследствие на тези споразумения, да заявиш, че щяли сме да постигнем независимост от руския газ на базата на Южния газопровод. Това е абсолютна глупост, тъй като по своя обем този газопровод е 16 милиарда кубически метра на година, докато Южен поток предлагаше над 60 милиарда годишно. Нещо друго. Той не може да замени руския газ, тъй като нуждите на Европа са 150 милиарда годишно кубически метра. В 2035 година те ще нараснат на 450 милиарда. Какво са 450 милиарда срещу обем от 16, от които 6 отиват в Турция, само за 10 за Европа? Тук говорим за някакво смешно противопоставяне. И друга голяма грешка в вчерашните медийни публикации. България щяла да си осигури 1 милиард кубически метра газ през конверторите Гърция и Турция. Също е много, много смешно, защото тези връзки между страните се реализират само когато трябва
в кризисна ситуация да се прехвърли определено количество. И никой не е сигурен, че България ще получи максимума от 1 милиард през 2020 година, 2019 година от този източник. И нещо още по-важно. Западни фирми започнаха да напускат този проект, въпреки че той тръгна вчера. И го напускат, защото той е нерентабилен. Той е по-нерентабилен от останалите проекти за доставка на руски газ. Вие виждате колко противоречия възниква. Напомня несъстояние се на Набуко. Нали, помните онзи, дето го забравихме вече. Но странното, айде да приемем за нормално, че искаме разнообразяване на източниците на доставка на природен газ. Това е, да кажем, нормално, като всяка една страна търси различни варианти. Но защо именно президента избра точно прегръдката на турският премиер, новия премиер Давутоглу и лидерът на Азербайджан, когато на този фон той излезе като някакъв статист. Там те се прегръщаха, обещаваха си верна вечна дружба, възстановяване на отношенията, ислямският там синтез и така нататък. И на този фон седи Плевнелиев и говори за някакви наши бъдещи облаги. То е за изпадането ни от руска в турска зависимост. Господин Ников, как ще го коментирате това? Значи, първо аз искам да се върна малко на проблема с Украйна. Спекулативният момент, по-моему, в проблема с Украйна е, че всъщност Украйна стана един лост за влошаване на отношенията на Европейския съюз с Русия. И той много активно се използваше от американците. Второ, аз не зная защо сме толкова късопаметни. Вие си спомняте какво представляваше Великия Съветски съюз. Че всички граници в него бяха условни. Аз съм бил и в Луганск, и в Донецк, и в Киев, и в Ужгород, Закарпатска Украйна. Искам да ви кажа, че това е население преимуществено руско. Самия факт, че 1954 година Никит Сергеич, идвайки на власт, решава да подари Крим на Украйна. Тоест, ние видяхме един прецедент на тия условни граници в лицето на битката между Азербайджан и Армения за Нагорни Карабах и не си направихме изводи. Отгоре на всичкото, искам да кажа, че нашата журналистика, нека ме извини господин Солаков, надскочи себе си по некомпетентност. Тя се юрна да копира западните щампи и 6 месеца ни приказваше за антитерористична операция. Единственият журналист, който се осмели да каже така наречената антитерористична операция е Елена Йончева. Значи, тук окачването на табелки няма да им реши проблема. Но искам да отворя една малка оптимистична вратичка. Примирията или поредицата от примирия, които ни предстоят, защото това ще стане на практика, отварят вратите за единствено възможното решение – федерализма. Друго решение в съвременния свят няма. Да, но докато дойде федерализма, господин Ников, ето Европейския съюз е замислила серия от мерки, които се навлизат в областта на спорта и на културата. Господин Бинев, Европейския съюз е наистина така авторитетна организация, която обаче се държи доста странно. Може ли в областта на спорта и то да отнемеме Мондиала на Русия, футболния, да отнемеме Формула 1 и такива едни големи състезания, световните първенства по плуване и хокей. И всичкото това се замисля явно в лабораториите на Брюксел. Според вас това нормален подход ли е, още повече, че ни връща с така бясна скорост към студената война? Да, и аз мисля, че не е в Брюксел. За жалост. Аз мисля, че там има изключително разумни и отговорни политици, но за първи път виждам
едни решения, които се взимат в Брюксел, които на други ден се опровергават. Такова нещо до този момент не е имало. И за първи път виждам като че има една диктовка или така някой, който подсказва какво да се казва, и действително като че ли Европа за първи път показва едно объркване в своята позиция. Говоря за позицията Украйна и Русия. Затова аз не бих се заклел, че това, което те заплашват, че ще се случи, може би това е някакъв вид извиване на ръце. Но знаете ли, и двамата наши събеседници, и тримата сме съгласни в едно нещо. Има едно внушение, което се отправя от медиите, и за това като че ли ние не можем да вземем много правилна позиция по определени въпроси, защото се подменя информацията, по която ние да имаме позиция. И за това бих, ако знам, че не е правилно човек да прави забележки, но не бих написал динамичен свят около приспана България, не заспала България, защото хората в България не са заспали, но те всички и медии, но и всички хора, които са окупирали идеята да бъдат гласа на народа, се опитват да се държат като един Кашпировски, да ни приспиват, за да може зад гърба на заспалия народ да се случват неща, които да бъдат с него в ущърб. Защото всичко това, което се случва в момента, е на гърба на българския народ. Говориме за всякакъв вид газови доставки, за диференциране въобще на каналите, по които това да се случва. В това няма нищо лошо. Но виждате ли, абсолютно сте прав за това, което казвате, че нашия президент се е държал като статист. Той кога се е държал по друг начин? Искам да знам един път, в който нашия президент се е държал така, че ние да се удариме в гърдите и да кажем, това е нашия президент. Всеки един казва, това е президента на една партия, която го сложи там да й бъде говорител. На една брокерска партия. Това е ужасно нещо. Всички се гордеят с президентите си, а ние се опитваме по всякакъв начин да заобиколиме темата. Между другото, ако питате някой от представителите на десницата в България, те се гордеят, че президента се опълчил на Русия, че президента се държи твърдо по отношение на нашите, така бих казал, връзки с НАТО, че там ни задълбава все повече и повече. Ако ми разрешите да добавя, за мен президента в България е най-висшият дипломат, не е външния министър. По проста причина, че горе-долу неговите вътрешни функции са урязани и това е най-голямото представителство на България. Не мога да си представя коя политическа партия на малка България би се радвала, че е скарала с някоя велика сила. Просто не мога да си го представя. Разума според мен не го допуска. Защото това означава ние трябва да имаме едни изключително елегантни, изключително дипломатични държавни мъже, които да могат да защитат всяка една позиция, която да бъде не в ущърб на България, както се случва до момента, а да бъде в полза на българския народ. Нещо, което до този момент не се е случвало. И тук, действително, не мога да си представя, че малка България, някой политически дец би се радвал, че тя се озъбила, освен на някой, който загрява около границите, какъвто е случая. Между другото, вие знаете и с ИДИЛ, които в момента активират клетките си, точно в района, в който на мен ми се налага да бъда максимално често. Ние ще говорим за това. Господин Николов, забелязахте ли, че именно тези хора, които се кълняха тук, почваха първо, преди да почнат да атакуват Русия, на това говоря за голяма част от българската така наречена интелигенция, която участва в телевизионните спорове, преди да критикуват Русия за нейната политика, започват с фразата "Аз много обичам руската култура". Нали, аз съм фен на руската история, на нашите приятелски връзки, но сега какво ще кажат тези хора, когато се посяга именно на културата, на културните отношения, когато Русия трябва да бъде изолирана и в тази област, според вас? Как ще реагират? Пак ще се зарадват, но трябва да измислят някаква нова формула тези опоненти на Русия у нас. Аз мисля, че това все пак е една малка група от българското население, която се опитва да ни раздели на русофоби и русофили, въпреки че това е много примитивен метод, тъй като ние отдавна не сме чисти русофили или чисти русофоби. Отдавна Русия се превърна в една капиталистическа страна, която няма или има много малко общо с бившия Съветски съюз, но българският народ става, както беше изтъкнато тук, жертва на една информационна война и най-голямата жертва в тази информационна война е българският президент. За да каже българският президент, че сепаратистите
убивали жени и деца и стреляли срещу цивилни сгради. Точно 180% обърната информация. Това означава, че или на него му се подава информация от разузнавателните служби, която е абсолютно невярна. Аз не мога да повярвам, че в нашето разузнаване работят толкова некомпетентни хора. Или той е забравил, че е президент в една парламентарна република и се опитва да действа от позициите в една президентска република. А хората, които подкрепят тези неща, тази антируска позиция, са хора, първо, които мислят еднопластово. Рухна мита за тези голями експерти, в които вярвахме, след като те не могат да оценят глобално развитието на нещата, след като те не могат да видят взаимовръзките, да видят, че сблъсъка става между САЩ и Русия, а Украйна е само бойно поле. Украйна е само инструмент в всички тези събития. След като не могат да видят разумното в европейския бизнес, който оказва огромен натиск и се опитва да вразуми европейските политици, да се върнат т.е. да оставят все пак отворена врата за преговори с Русия и да предупредят политиците за страхотните икономически загуби, които ще претърпи Европа, ако продължи тази налудничава политика, която пробива, за съжаление, само от определен малък кръг хора, както в САЩ, така и в Европа. Но не може да отречете, че събитията в Украйна съживиха НАТО. НАТО беше така, бих казал, на отиване си беше, но ето сега един стимул, ето дигат се бюджетите, започва да работи на бързи обороти военно-промишлените комплекси в редица страни на НАТО. Кажете, господин Ников. Тук напълно съм съгласен с това, което казват нашите събеседници. Искам да добавя само едно нещо. Ние наблюдаваме един исторически парадокс, когато под диктата на САЩ Европа върви срещу своите интереси. И бизнеса в Европа го разбира. Как няма да го разбере и как няма да е особена позицията на Германия, след като 80% от нейната промишленост работи на руски газ. Значи, но аз смятам, че Европа в крайна сметка ще изтрезнее. Тя няма къде да отиде. Без ресурса на Русия Европа не е пълноценна. И тук ми се ще да кажа, докато всичко това е в сферата на прогнозите, добрите пожелания, това е едно. Но когато това влезе в сферата на действието, когато господин президента, когото ние наричаме как ли не, подписва решения да изпрати един батальон на руско-украинската граница, това вече става опасно. Като говорим за спекулации на медиите, тук справедливи или не, правило е да се критикуват, защото пред мен стои един пример. Помните, тук преди няколко дена израелското посолство направи една благотворителна акция в Мизия с голям шум, с голяма реклама. И в същото време, ето една информация пред мене, веднага след събитията, след наводнението в Аспарухово, една руска фирма дарява 50 000 лева на пострадалите и никой не го отразява. Разберете, значи до там се стига, че по този начин, защото тази фирма, тя е свързана с Южния поток тук и тъй като тя е веднага реагирала, направо и се слага медийно затъмнение. Ето това е да видите с какво се занимават българските медии. Но и ние предложихме на НАТО да приемаме за лечение само украински войници. Да, което също е много така нечовеколюбиво. Антихуманно. Имаме зрители, ако може да изпишете телефоните на нашето студио. Първият зрител, добър ден. Добър ден,
господин Солаков. Здравейте, господин Иванов, казвайте. Георги Иванов от Казанлък. Поздравявам и вашите трима чудесни гости, живи и здрави. Поздравявам вас и целият български народ за утрешния голям национален празник, деня на обявяването на независимостта. И да припомня, господин Солаков, преди да задам двата си кратки въпроса, че цар Фердинанд пристига в Казанлък на 24-ти. Не правя никаква реклама за никаква партия, но на 24 септември 1908 година е посрещнат тържествено в град Казанлък. 2 дни след като в Търново обявява независимостта и от княз става цар. Пак повтарям, не правя никаква реклама. Това са историческите факти. И сега двата ми кратки въпроса. Господин Солаков, моля и вашите гости да кажат как преди 106 години нашите първи държавни мъже преодоляха световните сили в целия свет, направиха ги за смях, приметнаха и Русия, като я накараха да ни плати целият дълг към Турция. Как успяха всъщност? Какви бяха те? Какви методи приложиха? Това ми е първият въпрос, да постигнаха такъв огромен успех тогава. И втория ми въпрос сега. Вие казвате, че Русия, Европа не може без руските газови доставки, но аз питам вашите гости, какво ще прави Русия без парите на Европа, тъй като всеки ден Европа плаща 150 милиона евро за газ. Как ще плащат пенсиите? Путин как ще плаща пенсиите и заплатите на своите работници, като знаем, че Русия е 85% от износа в газ и в петрол. Живи и здрави! Да, благодаря. Вие сте от хора на антируски настроените, това е известно, но искам да ви кажа, че не сме преметнали Русия, а Русия е решила тогава да ни опрости този дълг, защото е направено едно прихващане от дълга на Османската империя, въпрос на бизнес сметки. Както виждате, и тогава е имало бизнесмени. Кажете, господин Бинев. Трябва да ви кажа, че има логика в това, което каза господина, защото действително това е типичен случай, в който няма победители. От една страна е заплашена Европа, но трябва да ви кажа, че Европа сериозно се интересува от руския пазар. Няма какво да си говориме. Там са и Хайникен, и Мерцедес, и абсолютно всички останали. Така че това е... Представете си, за да може две страни да взимат противоречиви решения срещу своите собствени интереси, представете си от какъв натиск има от друго место. Тоест, действително, битката между Европа и Русия, адреса не е нито в Брюксел, нито в Москва. Адреса е на друго място. И е крайно време това да бъде казано от българските медии, а да не бъде спестявано, а да бъде казано единствено и само по телевизия. Господин Бинев, вие така често обикаляте из медиите, виждате как те се правят на ударени. Не, че нямат информация, нали, да си говорим откровенно. Забелязал съм, че когато бъда така атрактивен и кажа нещо, което общо всичко тези неща, които се говорят по масите вечер между хората и така, защото хората не са сляпи. В момента, в който каже нещо, не следва допълнително уточняващ въпрос, а моментално се минава към друга тема. Претупва се темата, което ми е безкрайно ме развеселява. Ма не, това е... Представете си колко са притеснени и колегите. Защото те знаят какво би ги чакало, ако продължат да се хлъзгат по вашата тема, например. Днеска гледам, че цял ден всички се занимават с Корпоративна търговска банка, само че те забравиха, че тогава, когато ние поставихме въпроса преди 2 години, ако си спомняте, с Данчо Хаджиев пред самата банка, тогава, когато може да бъдат взети мерки за това да не се случи, да не се стигне до тук, тогава нито една медия... Между другото искам да направя леко отклонение от темата. Забелязвате наистина, че темата за тази банка едва ли не надхвърля и всякакви предизборни агитации. Дори само това се занимава. Това естествено според мен е някакво загряване, за да може в последния момент да избухне някоя бомба и някой да бъде посочен там, нали, на главния виновник, малко на вечерието преди изборите. Те се знаят главните виновници. Не, те се знаят, обаче сега се премълчават. Но по официалните медии няма да им чуете. И най-важното, че най-главният виновник, той говори за укрепване на банката и събира вложители и им обещава да им уреди въпроса. Човека, който искаше да открадне банката на времето на Василев, един бивш премиер, и който направи цялата бъркотия, за да могат мафиотите да се скарат по типично чикагски маниер, за кой да оглави тази бащина бандитска дружина. Господин Ников, заплахите на джихадистите срещу папа Франциск I така малко минаха по търлъци, както се казва в информационния поток. Той днеска е на посещение в Албания. Не ви ли напомня, не ви ли събужда спомена преди колко години беше? При 20, 30 години и 32 години.
Да, 32-3 години, когато се стреля срещу папа Йоан Павел II в Рим и когато за голямо съжаление ние обрахме пешкира. Сега, ако не дай Боже, срещу този папа се извърши някакъв атентат, няма ли някоя така подла ръчичка отново да прехвърли вината върху нас? Вие така като анализатор, какво бихте казали? Значи И специалист по тероризъм. Аз първо преживях цялата тая одисея като активен участник в подготовка на документите, които опровергаваха нашето участие. Разбира се, сега няма нито госпожа Клер Стърлинг, няма ги и основните тогавашни двигатели. Играчите ги няма. Димитри Паница, известен българофоб, който сега, на чието име сега кръстиха една политическа академия. Дори се завършвате тук известни наши политици с къса памет. Всичките идиотизми, които се вършат в тая държава, не можем да ги изброиме даже. Но задавате интересен въпрос. Първо, паралел е, ние сега сме в съвсем други условия. Второ, сега позволете ми да, ако посегнат върху папата, ще посегнат новите западноевропейски талибани. Помнете ми думата. Но той отдавна им пречи. Вие забелязвате ли каква политика води папата? Това е една от най-бих казал така човеколюбивата политика. Формираните на територията на големите западноевропейски държави клетки на джихадистите са много удобни за тази цел. Защо? Защото бивш християнин трябва да доказва, че той е правоверен. Той не само папата ще застреля. Ако трябва и собствената си майка ще гръмне. Тоест, вие разберете това, което наблюдаваме. Развихрянето на именно тази група лица, които по происход са от Западна Европа, но са приели исляма и са се втурнали значи, да реализират целите на шариатска държава. Това е нещо, което ние не можем да си представим, ние не можем да го асимилираме. Как да не може да си представим? Ние помниме много добре, господин Ников, че атентата в Мадрид, помните го преди колко, 11-та година ли беше, един от участниците беше българински гражданин с паспорт, там установен наш човек, мюсюлманин. Тоест, в Прага заловиха наши мюсюлмани с фалшиви паспорти, снабдяват джихадистите. Хванаха руските тайни служби тук привърженици на една етническа партия, които произвеждаха също такива фалшиви паспорти и участваха в такъв трафик. Само ДАНС не хваща, защото ДАНС се занимава с някакви ученици, които не искали други ученици да влезат в клас. Дайте видеото от Пазарджик, за да видим има ли или няма клетки у нас, които биха могли да помогнат за един атентат. Смущаващо видео, на което се виждат мъже, облечени с тениски с емблемата на Ислямска държава и крещят на арабски, вече се разпространява в интернет. Най-фрапиращото е, че е публикувано от един от подсъдимите имами по делото за проповядване на радикален ислям, Ахмед Муса Ахмед, от циганския квартал Изток в Пазарджик, и който получи ефективна присъда през март тази година. На най-важната за мюсюлманите петъчна молитва в джамията в квартал Изток, екипът ни се опита да се срещне с Ахмед Муса, за да коментира съдържанието на публикувания клип и каква точно е целта му, но бяхме посрещнати враждебно. Обвиниха ни в диктатура и на фона на молитвите на имама се обявиха за истински българи. Като истински българи сме ние, вие не взимате за не знам за какво. Просто това не е правилно. Това не е правилно. Вашите медии изобщо не нанасят такива удари, че въобще по цели нощи не могат да спят. Това е нежелателно, това е диктатура от вашата страна, нещо друго. Въпреки че приближени на Ахмед Муса казаха, че той ще излезе и ще разговаря с екипа ни след края на молитвата, това така и не се случи. Екипът ни все пак дочака края на молитвата и направи пореден опит да потърси обяснение от имама, но той се скри от камерата ни и избяга. Между другото, притеснителното в случая е факта, че
в делегацията на един от лидерите на главната етническа партия, която посети новия падишах в Анкара, имаше висш представител на главното мюфтийство. Това е едно привличане и бих казал подозрително и антизаконно участие на религиозно лице в политическа партийна делегация. Според вас, господин Наников, какво би трябвало да направи държавата в този случай? Нарушава се пак Конституцията. Първо, държавата трябва да държи на спазването на основния закон на страната. И ако една религия, каквато е източно-православната, е отделена от държавата, с какво право духовно лице се намесва в такава делегация? И за това санкциите трябва да бъдат огромни, за жалост. В нашия наказателен кодекс такива санкции не са предвидени. Виси някаква постановка, макар и правилна в Конституцията, но в последвалите нормативни актове това не е придобило, така да се каже, гражданство. Парадоксалното е, господин Бинев, че тази делегация отива на крака при един недоказан антидемократичен ръководител, вкарал в затвора журналисти, интелектуалци в съседна нам страна и там той се е изказал за нарушаване на правата и свободите на някои български граждани, защото не им се разрешавало да говорят на майчиния си език. Като че ли в тази съседна държава разрешават на кюрдите да говорят на техния майчин език. Виждате ли какво лицемерие и двуличие съществува в политиката? За един човек или за една партия може да съдите както по добрите думи на уважаваните хора, така и по добрите думи на диктатори и лоши хора. Така че човек може да се извади изводите. Математиката ясно е казано. Плюс плюс минус прави минус. Не може добрите думи, казани от един лош човек, да бъдат за някой, който е добър. Просто защото той е сложен от другата страна. Аз не знам просто как е възможно това да бъде използвано като една патерица на личния авторитет. Но знаете ли, тук ще се върна малко, просто ще погледна чисто европейски въпрос. Не мога да си представя европейска държава, която би допуснала да бъдат изписани данни за вяра или за каквото и да било друго на чужд език, но не и на собствения национален език. Представете си го това нещо да се случи в една Америка, демократична Америка, или в една демократична Германия, или в една демократична Франция. Това аз, което видях, не мога да си го представя. Но знаете ли кое не мога да си представя? Това, което видяхме тук по телевизия СКАТ. Видяхме хора, които са облечени като дервиши и като еничери, видяхме хора, които... Видяхме на политически речи, на политически избирки да се вее турското знаме. Но знаете, аз не мога да си го представя коя държава друга би го допуснала това нещо. Не мога да си го представя. И не само това, ами на тези събития присъства бивш министър-председател, шефът на Лукойл, откриват паметници на някакви пехливани, изобщо песове се разнасят и те там прегръщат, раздават кочове, изобщо това са хора, които смятат, че това е изборна пропаганда. Две думи още само. Първо, във всяка една страна от тези, които аз съм бил и съм извършил политически действия, съм абсолютно сигурен, че тази политическа партия или най-малко нейните водачи биха подведени моментално за национално предателство и за... просто ги биха разкъсали от съд. Което означава, че забележките от Европа към нашата съдебна система са с абсолютно право. И на второ место, спомняте, че преди няколко дни бяхме на един доклад пред ОССЕ във връзка с изборите в Шератън. Там беше много интересно, защото ние им разказваме за турските знамена. Най-интересното беше, че точно зад гърба на председателката на ОССЕ, пред която докладвахме за проблемите, и аз си разказах случай, и тя казва, това не е възможно. Сега се обърнете и вижте зад гърба си. Точно зад гърба й бяха българското и турското знаме, които се вееха пред Шератон. Между другото. Кажете, господин Николов. Наведаме на мисълта, на следната мисъл, последното изказване, че всичко се свежда всъщност до държавническо
политическо неадекватно поведение, защото представете си, че арестувате един терорист от ИДИЛ или сега Ислямска държава в България. Вие не можете да го съдите, защото ние все още не сме забранили тази организация като терористична. В Германия хората се възмутиха от този факт и преди няколко дни Германия забрани тази организация като терористична. Втория пример за неадекватност е как можеш да твърдиш, че в България няма такива клетки, след като живееш в едно гнездо, бих казал, за Балканите, в което във всяка една балканска държава вече има, не само има спящи клетки, има от организации. Преди известно време се създаде бригада от 1200 души, която в момента е в Сирия и Ирак и воюва, след като от години е известно, както на нашите разузнавателни служби, така надявам се на политиците и на държавниците, че в арабски страни се дават много пари, за да се заселят тези радикални ислямисти в нашите държави. Например, в Сараево. В Сараево бяха изкупени маса апартаменти с такива пари от арабски фундации. В Сараево 90% вече от населението е мюсюлманско. Защо трябва да мислим, че никой не дава пари за да се заселят такива екстремисти в България? И защо трябва да мислим, че сред бежанците няма изпратени умишлено такива, за да се устроят тук? Вие ще видите как обаче пипат тези страни, които ние ги мислиме едва ли не за под влиянието на мюсюлманската общност. Дайте видеото от Косово, за да видите как работят специалните служби в Косово срещу джихадистите. Службите проверяват основно офиси на ислямистки сдружения, джамии и пансионите към тях. В Босна са били задържани 16 души, за 14 от които съдът е издал решение да бъдат оставени в ареста за постоянно. Резултатите от операцията на Босненската служба за вътрешна сигурност СИПА бяха обявени на пресконференция. При направените обиски са били открити лични документи и оръжие, радикална ислямска литература и телефони за връзка с техни съмишленици в Турция и Сирия. На 16 септември подобна мащабна операция беше проведена в Косово. Тя е продължение на обиските и арестите, извършвани на 5 септември. При вчерашната операция, проведена на 16 адреса, бяха задържани 15 имами и политици от Косовската ислямистка партия. Сред задържаните е главният имам на турската джамия в град Прищина Фатих Султан Мехмед Краснич. Срещу тях са повдигнати обвинения, че са вербували и изпращали през Турция при терористи от Ислямска държава наемници, както и че са осигурявали подслони канали за извеждане в Западна Европа на завърнали се от Ирак полеви командири. Телевизия СКАТ разполага с точни данни, че през миналата година лично началника на турския генерален щаб Неджет Юзел посети една от тези джамии в град Призрен, което още веднъж потвърждава широко разпространеното през последните дни в публикации в западни медии за активно сътрудничество на Турция с така нареченото балканско трасе на ислямските терористи в Сирия и Ирак. Ето вижте какво нещо е, когато ние бяхме свикнали да твърдиме, че Република Косово попадна под ислямско господство, Босна, знаеме там ислямското влияние е силно, но когато има държавни органи, които си гледат работата и които не се интересуват какво мислят Щатите, Европа, Русия, Турция, как работят, господин Никола, виждате ли? Значи, ние се фокусираме действително върху тези неща в една държава, обаче аз искам да обърна внимание на нещо друго. Когато преди малко казах и неадекватно държавническо поведение. Това, че САЩ заяви, че ще нанася въздушни удари, но ще забави операцията с 3 месеца, е неразбираемо и поражда много въпроси, защото е известно, че тази организация печели ежедневно между 3 и 6 милиона само от продажба на нефт, между 8 и 10 милиона само от престъпност, продажба на марихуана, хашиш и така нататък. Изчислете за 90 дни каква мощ ще има, когато дори сега тя притежава вече 2 милиарда. И всеки ден към тази организация се
присъединяват 1000 души, тъй като започнахме разговора с хората от европейските страни, които ежедневно пристигат там. Корпоративната банка имаше много души, като имаше пари, ама като свършиха и значи представете си за 90 дни по 1000 души, те сега са 31 хиляди. След 3 месеца ще станат над 90 хиляди. И за това много европейски експерти и политици вече казват, ние сме закъсняли. И защо и нашите политици преминаха с мълчание, пък и нашите експерти, които готвеха визия 2020, която беше толкова критикувана, дори не включиха във визията точка за тази опасност, включи НАТО и излезе, че българските експерти не са в час. Те обичат да преписват, скоро ще го препишат от НАТО, не се бойте. Не са в час. Между другото, господин Ников, вие смятате ли, че нашата специална служба ДАНС в дадения случай може да ви каже колко души са били наети от България и пратени на там? Това е един простичък въпрос. Това съм сигурен, че не могат да ни го кажат. Защо? Нали това е работата? Защо не могат? Да се разбереме. Това не е трудно, разберете го. Това даже излизат данни, просто трябва да ги препишат. Те преписват, нали знаете? Има ли такава... Има нещо объркано в българските специални служби. Така. Спомнете си, ДАНС беше създадена като информационна служба. Прощавайте, каква е тая служба за сигурност, която има само информационна? Да, достатъчно да гледат скат. Няма нужда толкова пари да харчат. Да. Втория момент. Казвате, подчертава тук колегата, непоследователната политика на Америка. Тя е пословична. Спомнете си Иран. Спомнете си талибаните. Афганистан. Значи, вижте, в това няма нищо чуждо, защото щатите като прагматична държава се ръководят преди всичко от конкретния момент, от конкретните тактически ползи. Дългосрочната им стратегия си е дългосрочна стратегия, но за тях в момента са важни и тактическите варианти. И тук искам да подчертая нещо. Не знам дали знаете, но великият демократ, т.е. човек, който не може да бъде обвинен в тоталитаризъм, Ангела Меркел, предприе закон да ограничи джамиите в Германия. Помните ли го? Просто каза, на толкова вярващи се полага джамия. Защото те ставаха повече от християнските църкви. Съседна Гърция, например, прие закон наскоро, в който се забранява всякакво противопоставяне срещу темата за геноцида срещу арменците, срещу гърците, само за българите. Естествено, ние не сме там, защото ние не съществуваме за много тук. Кажете, господин Бинев. Кажете. Една религия, която се налага силово, не е свързана с вярата, тя винаги е свързана с нещо друго. В случая с ширията и с някои принципи, които се използват единствено само за налагане или за... Всяка воинстваща религия всъщност не е религия. Така че вярата е нещо, което трябва да даде сила, а не да се противопоставя. Така че тук мерките за ограничаване са свързани не срещу вярата, а срещу тези, които се опитват да използват вярата като алиби за своите престъпни действия. Това е целият проблем. Трябва да се разбере, че ние нямаме проблеми с хората, които действително вярват, а имаме проблеми с хората, които използват вярата, за да прокарват своите терористични или рекетьорски номера. Но имаме проблеми и с държавите, които използват терористични организации за постигане на свои стратегически цели. И не само големите играчи, защото Саудитска Арабия създаде ислямска държава. След това я прехвърли на Катар, които също я използваха. И световно известната организация Стратфор, която има близки отношения с американското разузнаване, само преди седмица написа нещо много странно в един голям анализ, че първоначалната насоченост на ИДИЛ действително е срещу САЩ,
но следващата ще бъде срещу Русия и това ще да бъде много полезно за НАТО. Ето тези стратегически въпроси, използването на такива организации за постигането на цели в политиката на великите сили е нещо много пагубно за останалия свят. Да, имаме зрители. Добър ден, заповядайте. Добър ден, господин Солаков. Добър ден и на вашите гости. Заповядайте, господин Румов, кажете. Да, гледам го с интерес вашето предаване и си задавам следния въпрос. Това, което се случва в Украйна, дали не е предмостие за едно нещо, което би се случило с Европа? Защото когато се откъсне Русия от Европа и се пуснат ислямистите, в смисъл ислямска държава тук да вилнеят, тогава Европа също би могла да бъде запалена, но Русия няма да бъде зад гърба й. И тогава вече всеки може да си дерибейства както си иска на тази територия. Тук въпросът е кой и защо го пали. Аз мисля, че всички го знаем отговора, но въпросът е какво ще направим от тук нататък. Благодаря. Аз благодаря. Следващия зрител. Добър ден. Ало. Чувам ви, говорете. Искам да свържа това, което се случва с Украйна, с паралела в нашата история. Да. Това, което примерно присъединяването на Крим към Русия, което се казва, че Русия била взела сила, не е едно и също, което се случило на 6 септември пред нас, когато беше обединението на княжество България с Източна Румелия. В Крим също имаше движение за присъединяване към родината Русия. Какво може да ги критикуваме? След това, което случва сега, да не би случайно това, което Луганска и другата област се казват Новорусия. Ами Новорусия, защото сега на 2 септември скоро празнуваха 220 години от основаването на Одеса с указа на Екатерина II. Значи Одеса сега се намира в Украйна, но на времето е била създадена от самата Русия, на място на едно турско селище Хаджидей. Значи това са руснаци, които искат да се присъединят към своята родина. И от тази връзка, нема терористи са четите на нашия поет Яворов или Христо Чернопей, за това, че са помагали, да кажем, на македонци се присъединят към България. Това са наши неща, които практически при нас се случват, ние сега ги осъждаме. Добре, господине, благодаря ви. Между другото, подобни аналоги могат да се кажат и за Шотландия. Дадоха им възможност за референдум. Каталуния иска. Защо не и Крим? Правилно, защо не? Имам една добавка, ако ми разрешите. Бъдете по-кратки обаче, да. Значи, искам да кажа, че битката на специалните служби само срещу конкретни лица не може да бъде ефективна. Трябват политически решения срещу онази питателна среда, която създава възможност за формиране на тези клетки, на тази обстановка. И аз тук искам да подчертая един бивш посланник на Щатите, пред Сенатската комисия по външните работи, преди да дойде тук, беше заявил, че основната му задача е да измени Конституцията така, че да се допускат етнически партии. Вижте, по много своеобразен начин и ДПС, и особено партията на Касим Дал и Корман Исмаилов са при реформаторите. Са питателната среда. Между другото, господин Ников, организацията, за която спомена господин Бинев преди малко за сигурност и сътрудничество в Европа, също настоява да се води, т.е. против Конституцията на България, да се водят агитации на майчин език. И тя го прави, защото беше обладана, ако мога така да се изразя, още на времето от турските специални служби. Шеф на тази организация беше един турски ислямист, после въпрос на стратегическо проникване. Разберете го. Това, когато овладееш някои постове, когато развържеш кисията и когато започнеш вече да излизаш от името на световна организация, много е лесно да можеш да прокарваш такива тези и тогава трудно може да им се отстои, защото ето,
Не знам, господин Бинев, дали сте разговаряли на тази тема с тези представители, но те са поставили въпроса за майчиния език, нали така? Те избегнаха да го поставят точно по този начин въпроса. На вас точно на мен, не за друго, защото те знаят прекрасно, че съм запознат с всички, така да го наречем, европейския жаргон, който те умело използват. Трябва да ви кажа, че аз им обясних, че толерантността не трябва да бъде примесвана с това да не се опъчиш на този, който се опитва по някакъв начин да те изнасили, или да те пребие, или да те ограби, или въобще да приложи някакви силови действия срещу тебе. Това, ти да защитиш себе си, не е свързано с нетолерантност. Напротив, с пълна толерантност. В момента нас ни лагондрат с някакви термини от сорта свързани с толерантност, в които ни обясняват, че ние трябва да загърбиме собствения си интерес. Това не е верно. Искам да бъде подчертано на всички зрители на СКАТ, те да знаят, да не се връзват на новите клишета и на новите формулировки, които имат единствено и само за цел да ни накарат да смъкнем гарда и да не защитаваме собствените си интереси. Между другото, вие помните, тук преди няколко дена излезе една атакуваща позиция от страна на две международни организации за защита на човешките права и много странен нюанс имаше. Както атакуваха това, че не се държиме, че сме държава на ксенофобията, и изведнъж се пробута идеята да разградим и окончателно границите. Каква връзка има с правата на човека за гражданията на границата? Кажете, господин Бинев. Трябва да ви кажа, че това е едно от основанията, поради които ни допуснаха. Чисти техническите основания, поради които ни допуснаха в Шенген. Да. Какви биха били нашите бонуси, ако бяхме в Шенген? Нямаше много от тези проблеми, в които трябва нашето разузнаване и въобще нашата вътрешна сигурност да решава, щяха да бъдат притиснати нашите служби да ги решат в момента. За жалост това не се случва, именно по тази причина, тъй като ние не сме част от Шенген. И е оставено всичко да бъде интерпретирано. Между другото, уважаеми зрители, другата седмица ще направим едно така разширено предаване за дейността на нашите специални служби, защото явно е, че с настъпването на решаващи съдбоносни моменти, тяхното, бих казал, съществуване е доста съмнително, поне като наблюдаваме как сайтовете на големите разузнавателни агенции, ЦРУ, Мосад и други, Ми-6, винаги се зареждат с информация. Нашите нямат, изглежда, никаква такава, а непрекъснато се отделят големи средства. Даже напоследък пак са дадени някакви средства, които нас не ни е ясно. Някакви стратегически цели, които в крайна сметка виждаме, че се удрят в някаква стена. Господин Николов, вие сте работили като заместник министър на отбраната, най-така стабилната разузнавателна агенция, именно военното разузнаване, напоследък беше посегнато от новия там министър, пак нещо искаше да сменя шефовете. Смениха ли ги там? Какво стана? Не ги смениха, но опити за посегателство срещу службата, която действително която работи, както се казва, без да се подава на натиск. За сега може би. И която е получила многократни просто ще казвам похвали от НАТО, защото е изпълнявала заедно с съюзниците, с партньорите, редица разузнавателни задачи. Беше направен опит още преди 2 години и продължиха и през тази година тя да бъде предложена за обединяване с Националната разузнавателна служба, което е абсолютно нелогично, тъй като не можеш да разкъсаш връзката между стратегическо разузнаване, оперативно разузнаване и военно разузнаване, снабдяването с информация на нашите контингенти и така нататък. Това е първата причина. А втората причина за това, че посегнаха на нейния началник, това го обсъждахме преди да влезем във вашето предаване с колегата, очевидно се целеше да се преодолее съпротивата на този началник да предаде на комисията по досиетата
всички досиета на чуждите агенти, което е агентите, чужденците, чуждите агенти, което е една абсолютна лудост и което никоя държава не го е правила, но никоя държава не е издавала и дипломатите си, и разузнавачите си така, както нашите го направи, но представете си да се разкрият имената на чуждите агенти, на тези срещу които България е работила, като Турция, Гърция и други страни, арабски страни, където за такова нещо веднага бесят, убиват. Каква трагедия би представлявало това и какво доверие щеше да има света към България? Между другото, у нас разузнавателната тема се превърна в булевардно четиво. Абсолютно. Вие виждате, че активно участва и ЦИК в тази работа. Непрекъснато получавам писма. Тук сега аз съм получил писмо. Всеки път преди избори ти пращат, че си агент. Изобщо те вадат от един като телефонният указател и ти съобщават нещо, което ти изобщо много добре си го знаеш. Но те си продължават. Това си е някакъв безумен закон. Националната сигурност тези хора. Просто... Ние ще разгледаме тези нюанси на българските средства за отбрана, защото разузнаването е средство за отбрана, което е потиснато. И сега ще ми подскажа какво правят съседните страни, но преди това да пуснем зрители, защото те се изнервиха, малко ги забравихме. Добър ден! Здравейте, господин Солаков. Заповядайте, слушам ви. Казвам се Бойко Маринков и съжалявам, че не съм в тази прекрасна компания, като виждам се. Вие бяхте миналата седмица. Кажете, господин Маринков, да. Иска ми се, тъй като господин Николов постави този изключително важен въпрос, как пазиме собствената сигурност, да обърнете внимание върху разговора, който се проведе във връзка с освобождаването на 49. Да, ние тъкмо щяхме да минем много хубаво. Кажете вие какво мислите по въпроса. Да. Консулски служители плюс определен персонал. Поздрави за рождения ден на господин Николов и да ви почерпи за него. Добре. Издадохте го. Кажете, господин Маринков. Значи, това е един изключителен такъв знак, който показва, че в ИДИЛ, в ислямска държава, няма идиоти. Обратно, там има разумни, бих казал даже прагматични хора, които знаят срещу кого се изправяш, кой може да те атакува и къде трябва да отстъпиш или да настъпиш. И ми се струва, че ние продължаваме да имаме някакви идеалични представи за всичко това, което се случва около нас. Господин Маринков, слушайте, след малко ще покажем тук някои данни за начина, по който Турция реагира на това. От една страна освобождаване, от друга страна тя пое инициативата там и дори притесни Съединените щати с искането за буферна зона спрямо Сирия и Ирак. Сега след малко ще говорим, да пуснем още зрители. Добър ден! Ало! Веднага разбрах, но поздравявам господин Хакан Фидан, който проведе операцията. Естествено. Те за това изчакаха турците, докато се стигне до този завършик, което трябва да поздравим не само Хакан Фидан, а и министър-председателя Давутоглу. Защото той посрещна лично освободените дипломати, което е един дипломатически успех при положение, че при Съединените щати пристигат отрязани глави, а при турците се връщат живи и здрави дипломати. За разлика от това говори за една не само добра дипломация, а и други лостове, които имат турското разузнаване. Добър ден! Добър ден, господин Солаков. Да, кажете. Няма да говоря за българския президент, защото той е срам за нас и мисля, че няма да може да си изкара мандата, но там върват нещата. Но искам да попитам друго. Това срамно видеоклипче, което го беше в целия интернет разпространено, как е възможно по нито една друга телевизия да не бъде показано? Освен това в Нова телевизия вече са предопределили кой ще ни ръководи. Не е зле да им го пуснат това клипче и да попитат за мнението на политиците, защото и главният прокурор не се самосезира, а това е заплаха за националната сигурност. Но нещо още да кажа, по повод КТБ банка, понеже от всички студия днеска ни облъчват с тази банка и даже Искров беше така достатъчно в прав текст да излезе и да каже, че
когато има ново правителство, ще се вземат пари от нас данъкоплатците и ще се оправи банката. Искам да попитам дали случайно там Василев не е в Сърбия. Естествено, кой друг мислите, че ще опере Пешкира? Вие надявате ли се някой друг, примерно? Да, но защо Цветан Василев е в Сърбия? Той няма само политически протекции. Там мисля, че и Светан Йосич го поддържа и мисля, че точно предизборно такава бомба ще избухне, че наистина ще има изненада на изборите. Ще бъде, може би, втора Костинбродска афера. Добре, госпожо, да, вие се присъединявате към нашата прогноза. Сега ще пуснем още един зрител и нека да се приготви апаратната да пуснем за какво става на турско-сирийската граница. Ако добър ден, заповядайте. Добър ден. Кажете, докторе. С цялото уважение към вашите трима гости, поздравявам ги. Искам да направя една вметка във връзка с казаното за ОССЕ, Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. И аз не съм съгласен с тяхната позиция за така наречения майчин език. Но искам да напомня, че ОССЕ е включена като наблюдател в бъдещите избори. И то с решение на ЦИК. А известно е, че всички решения на ЦИК могат да бъдат обжалвани. Сигурно има и други несъгласни с позицията на ОССЕ за майчин език, като вие всичките, като аз. Ама не се е намерил нито един да обжалва това решение. Не забравяйте, че решенията на ЦИК се обжалват в срок. И така сега ще се окаже, че наблюдателите ще ни наблюдават и какво ще ни правят по-нататък. Да, докторе, изслушайте, господин Бинев иска да каже нещо по този въпрос. Да. Удоволствие, да. Искам да ви успокоя. Трябва да ви кажа, че почти всеки ден подаваме жалби срещу ЦИК, като се почне от секциите в Турция, мине се през всички останали подробности, свързани с нечестността на изборите. Не знам дали точно този казус е повдигнат, но ви гарантирам, че или е повдигнат, или ще бъде повдигнат. Просто са много... Юристите на Патриотичния фронт в момента се занимават изключително само с законовия начин на оборване, на начина, по който искат да деформират изборите. На начина, по който ЦИК незаконно провежда изборната кампания, господин доктор. Аз искам да помоля господин Бинев или неговите хора да влезат в сайта на ЦИК, да видят решенията, там ги имат всичките решения. Да проследят решение по решение и да стигнат до решението за ОССЕ като наблюдатели. Там да видят кога точно. Аз сега мога също да го направя, но да не се ровам в моята архива. Трябва да видим дали е въобще възможно да бъде обжалвано. Кога е решението и в какъв срок следва да се обжалва. Според мен срока е 7-дневен. Но понеже вие, господин Солаков, споменахте за секциите в Турция, онзи ден и вчера също, научих с голямо удоволствие, че повторно ще бъде обжалвано решението на ЦИК за откриване на секциите в Турция. Но представете си, ЦИК не уважава решението на Върховният административен съд. Представете си каква наглост е това. Това е работа на главния прокурор. Който не уважава решението на съдебен орган, подлежи на съдебно преследване. Не да е ЦИК, ако ще да е и МИК. Докторе, той се е заровил в мазетата на оная банка и не може да излезе от там. Той няма време за тази работа. Това е един от най-големите проблеми в България. Имам чувството, че е заровил нещо там свое в банката, да. Между прочим, пак да кажа няколко думи, използвам повода на това, че вашата аудитория е изключително компетентна. Повдигна се въпроса за единия IP адрес от Турция, от който са изпратени много заявления за гласуване. Над 1000, да. Сега, искам да обясня. Междувременно чух и обяснението на говорителя Андреев, който е изключително некомпетентно. Позволете ми да ви дам едно компетентно сведение. IP адреса е идентификация на интернет потребителя. На този IP адрес може да има 2, 3, 5 или 10 компютъра, но те са все на един и същ интернет потребител. Разбира се,
Няма нищо лошо да се изпратят 1000 заявления от един IP адрес, стига потребителя да бъде примерно българското консулство или държавна българска организация на територията на Турция. Точно така. Но имайте предвид, че едно заявление, т.е. едно физическо лице, което желае да участва, не се идентифицира само по IP адреса на компютъра, от който е изпратено заявлението, а по неговите документи за самоличност. И аз тогава питам, какво прави ГРАО, за да вземе да види в тия толкова много открити секции с много желаещи да гласуват, има ли хора с едни и същи егенета, например, и моментално да ги изхвърли. Ето това е работата и на Върховния административен съд, да разпореди такава проверка. Докторе, ГРАО казва, че ще да го направим след изборите, след дъжка. Да, нали разбирате? Вчера нещо чух и за това, че ще има някаква реакция на гласуването в Турция конкретно. Говорим си за Турция. Каква е файдата на реакцията след изборите, като известно е, че по закон едни избори не могат да бъдат признати за недействителни, ако фалшификацията, направена в изборния ден, не влияе пряко, подчертавам думата пряко, на изборния резултат. Това, че на миналите избори успяха 2 или 3 така наречени турски депутати да бъдат шкартирани, е по-скоро едно изключение, а не право от правилото. Докторе, какво искате, когато лично министър-председателя на България, като един възторжен демократ, се радваше, че сме открили над 400 секции? Той смята, че това е победа на демокрацията. Няма нищо лошо, ако тия 400 секции бяха пръснати из цяла Европа и из целия свят, и Австралия, и Нова Зеландия, и къде ли не. Но ако от правото на гласуване се възползваха българските граждани от, нека да го наречем, български етнически происход. Ужасно подозирам, че това право ще бъде използвано. Ясно, докторе, благодаря ви. Вчера каза тук един от събеседниците, че е имало такива заявки от една дюнерджийница. Между другото, това е най-големия проблем. Там повечето от секциите са точно в дюнерджийници, кафета, и никой не усеща, че няма да гласуват такива граждани, за които се надява демократа близнашки. А в Сърбия и Македония, където има също толкова българи, които наистина са българи и държат на това, има само 2 места, където могат да се гласува, и това са консулствата. Чикаго. Това нормално ли? В Сърбия и в Македония, където има... Дето имаме претенции, че има такова многолюдно българско население. А относно решението... Две секции. Непрестанно ни обвиняват за това, че ние казваме, че има етническа партия тук, което е антиконституционна. Достатъчно е само да се види от Турция какви са гласовете, които пристигат, че няма разнообразие в политическия мироглед и разбираш моментално, че става дума за етническа партия в момента, за нищо друго. Да се радва близнашки, още един зрител и пускаме после турско-сирийската граница. Добър ден, кой е? Добър ден, аз съм господин Солаков Иван Ценов. Ще ми позволите да ви върна към темата за тероризма и там нещата, които говорихте малко преди. Снощи имаше едно предаване в ОНР, където беше генерал Червенков и известния Алекс Алексиев. Може би сте го гледали. Не съм. Кажете, господин Ценов. Така препоръчвам ви да го гледате, но искам да поставя следния въпрос. До кога ще обвиняваме Турция, джихадисти и така нататък, след като координатора на всички терористични общо взето събития, това са Съединените щати, и това не е просто някаква тайна, а е всеизвестно. Алекс Алексиев призна ли го това? Той си признава за двойния стандарт вече, защото го притисна едно момче, арабче беше, което някакъв политолог, и си признаха, че те водят двоен стандарт, Саудитска Арабия, Турция. Той защото сега е против Обама, затова си признава. Ако беше на власт републиканец, ще да каже обратно. Този номер с Обама и с другия,
Мало. Да, слушаме ви. Този номер с Обама и с други републиканци, демократи, дека да не го играят елементарно толкова години. Те си имат една единна политика и сменяйки човека в Вашингтон, изобщо нищо не се. Господин Ценов, вие не гледате ли екшените на Холивуд? Там винаги има добро и лошо ченге. Какво се очудвате? Аз съм престанал да ги гледам, защото знам за какво става дума. Но нека да ви кажа още един факт. Проведена анкета съвсем целенасочено за омразата към политиците. И забележете, най-мразеният е Костов и Доган. Няма значение. Въпросът е друг, че тези момченца, които бяха при тази Колезич, има един Симеонов, какъв беше Огнян Симеонов ли беше, или Симеон Огнянов, да знам. Дето му спряха, банката му спря, кармата му спря, И този Хараван Александров, дето се прави на много умник, те общо взето го изкараха, че това е, как да ви кажа, просто един недък на българина. Той просто трябвало да мрази някой, защото не му вървели нещата. Извинете, по-антибългарско предаване от този кратък епизод аз не съм виждал. И трябва да ви кажа, вашата телевизия трябва, според мен, съвсем сериозно да разгледа тази анкета. Тя очевидно се прави в други страни и не е просто наш софтуер тук. Това си е направо как да изкараме, че народа мрази и затова е виновен за това, което някои хора сториха през последните 20 Ама господин Ценов, усещате ли синхрона? Там Human Rights Watch и там Amnesty International същото го говорят. И тия нашенците тук същото, значи някой плаща. Да. И Хаджи Либен, Хаджи Генчо и дядо Либен, дето се събраха Коритаров и Петко Георгиев в една телевизия и те на същата вълна. Ами дема, това всичкото от един център се ръководи. Вие не го ли усещате? Аз го усещам, обаче, какво да направя? Освен да си играе пинг-понг. Ами добре. Има ли апаратата възможност да пусне нещо от Близки изток? Нападението срещу турското консулство в Мосул показа, че турската държава вече не е в състояние да реагира адекватно на многобройните вътрешни и външни предизвикателства. Реакцията на турското външно министерство на бързо развиващите се бойни действия в Северен Ирак се оказа закъсняла и противоречива. В отговор на тревожните запитвания от страна на генералния консул, турското външно министерство нареди на персонала сам да взема решение дали може да се евакуира. Когато беше получено това нареждане, стана много късно. Изключително силни критики бяха отправени към поведението на 30-те охранители от така наречените части за специални операции. Оказа се, че те не са оказали никаква съпротива на джихадистите от Ал-Кайда. Още по-неадекватно бе поведението на външния министър Давутоглу. В най-кризисния момент той бе в Ню Йорк и оттам направи изявление, че Турция смята Организацията на Ислямската държава за терористична. Това ненавременно изявление се счита като главна причина за атаката срещу турското консулство. Веднага след това Давутоглу направи неправилното заключение, че сигурността на консулството е гарантирана и Турция няма да допусне издевателства срещу своите граждани в Мосул. Скандал бе предизвикан в турския парламент 2 дни преди да възникне кризата. От трибуната опозиционният депутат Синан Оган предупреди управляващите ислямисти какво ще се случи и че цялата отговорност за последствията от грешната политика на правителството ще носят персонално Ердоган и Давутоглу. Изводът от случващото се е, че ако има влошаване на ситуацията с турските заложници, възможно е Турция да предприеме специална военна акция за освобождаването им. Като правно основание за такава намеса ще послужи прието през месец октомври миналата година решение на турския парламент за провеждане на наказателни операции в съседни държави, ако са застрашени националните интереси на страната. Това е репортаж, уважаеми зрители, преди 3 месеца, личи си от надписа, че е архивен материал. Както разбрахте, вчера беше съобщено официално за освобождаването на тези дипломатически служители и тук вече с развързани ръце, вижте какво започва да прави турската държава. Турската държава е взела решение на най-висше равнище да създаде буферна зона на територията на Ирак и на Сирия. Това означава 30 км навътре в териториите на тези две съседни страни, където ще бъдат разположени турски армейски части, изобщо ще има окупация на чужди територии и съвсем против онази хубава идея на Кемал Ататюрк мир в света, мир със съседите. Виждате как Турция започва все по-осезателно да се настанява на чужда територия. Доста е притеснила Съединените щати и Съвета за сигурност към Обединените нации, защото утре ще има специално
заседание за това решение. Колебаят се американците, защото доскоро искаха турците да ги подкрепят в акцията срещу ислямската държава и сега обаче виждаме как господин Николов, турците, използвайки, вижте колко са стратегически центрирани, използвайки цялата тази галимация около процеса срещу ислямската държава, те решават да участват, но така, че да осигурят собствените си завоевателни интереси. Виждате ли какво нещо е, когато има стратези там? Турция винаги в своята външна политика и в своите решения поставила на първо място първо своите интереси, а след това чуждите, за разлика от България. И съвсем ясно е, че Турция цели в случая да завземе и да държи под контрол кюрдските райони. Това са селата, градовете, които се... Тя е застрашена, защото вие виждате, че когато ИДИЛ удари иракските кюрди, те започнаха да бягат към Сирия и обратно Сирия в Ирак, а най-накрая ще влезат в Турция. И там се очертава създаване на една кюрдска държава и те веднага взимат мерки срещу това. Турция прииграва не само заради своите лични интереси и за това да сложи под контрол кюрдите, които винаги се опасявала, но Турция е и малко, даже много гузна, ако е способна на това чувство, защото тя носи огромна вина за въоръжаването на бунтовниците и специално за ИДИЛ, защото тя беше държавата, която прехвърляше въоръжение, прикрити като хуманитарни пратки, защото на нейна територия още съществуват лагерите, в които тези бунтовници, включително и хора от бъдещата ИДИЛ, се обучаваха в Турция, защото сега се прехвърлят джихадисти от Европа, чиято последна спирка е на границата на Турция, в турски град, в турско селище на границата с Сирия и оттам се прехвърлят джихадисти от Европа. Турция е канал за тези джихадисти. И интересно, че не се поставя открито въпроса, а какво прави Анкара срещу това, макар че в Уелс, на срещата на НАТО, се постигна едно съгласие, макар и не като решение на НАТО, 9-10 страни да се обединят в борба срещу ислямска държава. Между другото, Турция използва сега ситуацията, за да засили наказателните акции срещу кюрдската работническа партия, като използва джихадистите като оръжие срещу нея. Изобщо там е много сложна установката, но аз пак казвам, много е важно, че реагираха по оригинален начин турците, като хем продължиха агресивната си политика, хем станаха изведнъж неотменим фактор в новата коалиция, защото Обама е принуден да приеме тяхната, така да се каже, тяхното участие в тази конфигурация. Ако може да пуснем анкетата на Теодор, за да видим какво мислят нашите зрители за опасността от ислямския тероризъм. Според вас има ли хора от терористите тук, от ислямска държава, да готвят атентати, нещо да се събират? Ами кой да кажа, хората са бегали от чужбина, да се дошли, да се тук до Рекавица. Терористи има ли терористи? Не, терористи са в чужбина. Те за това бегаха оттам. Точно на къде излиза. Ами там, където се бият в Израел, в големите страни в България, в Америка, в Русия, къде се бият. Те дореха, господине, и руснаци дореха. А вас страх ли вече, че има терористичен атентат? Разбира се, не трябва да има. Президентът да се гледа работа, няма да допусне тези работи да има. Защото ние ги приехме като хората, не да се биеме, да няма гражданска война. Да има мир, да има всички работа, всички хора и така. Че гласуваме за хлеба. А има ли тук такива терористи от ислямска държава? Не ги знам. Има много. Ето тук са. Те тук са. Това е. Като терористични не може. Много трудно доказуемо е дали са терористични. Но че са ислямски. Може ли да се скрие някой в България? Сигурно. Сигурно. Там в апартамента, не го знаете. Кой е наемател? Да, винаги. Хора, които са радикални елементи. Вие страхувате ли се? Не. Много силно да страхувам от такъв тип. Има си хора, които да ги контролират. Има ли причина да се опасяваме от нещо? В далечен мащаб, да. Това, което беше в Косово, е неизбежно. Мисля, че има по принцип такива спящи клетки
И нашите органи на сигурността трябва да вземат на време мерки, за да се освободим от тях или да ги неутрализираме. Вие опасявате ли се от нещо? Опасявам се от това, че така наречената ИДИЛ, Ислямската държава, Ирак и Леванта, и Ливанта, да, е под носа ни и може да не инфилтрират такива терористи. Вие, ако видите такива хора, ще нещо съобщите ли на полицията, на службите? Нещо, ако разбира се. Всеки един българин, който уважава себе си и обича родината си и рода си, всеки родолюбец ще направи това. Но такива спешни клетки, нали, както се намериха дори джихадисти в Косово, в Босна, ще трябва да се неутрализират. Where are you from? I'm from Afghanistan. Afghanistan? Да. What about, are you terrorist? Afghanistan, you federal America, terrorist. America, you big problem Afghanistan. America terrorist? Да, terrorist. America terrorist. А вие? America go Afghanistan, you problem. Russia go, no problem. America anytime problem. Al-Qaeda, I go Bulgaria, no problem. Според мен има, да не говорим за това, че целият квартал е превзет от такива хора, араби и други. Не съм расистка, обаче е много страшно положението. А вие как ще ги разпознаете, кои са терористи, кои не са терористи? Значи, сигурно не мога да ги разпозная, но има компетентни органи за това. Би трябвало да ги разпознават. А какви са така знаците, които показват, че този човек може да е свързан? Абе, какво да ви кажа? Израза на очите им е много показателен. Те гледат с един поглед, който няма как да се сбърка. Просто, а да не говорим за това, сега си върва по пътя и си викам, Боже, София стана арабска. Откъдето и да мина, само такива завладяват Европа по този начин. А ние, християните, си бъркаме в носа с извинение за думата и не взимаме никакви мерки. А възможно е тук да има някакъв атентат, дет се казва? Възможно е, разбира се, ние сме аванпост на Европа. По какъв повод? Те не търсят поводи за това. Те искат арабски, какъв беше ислямски халифат. Те си говорят за това, че тези страни, които са били под ислямско или турско или арабско робство, са си техни и ние ще си ги вземеме. Уважаеми зрители, видяхте един кандидат за ведомството на господин Писанчев, която познава по очите кои са ислямистите. Господин Писанчев, запишете я там като кандидат. Весела е картинката на българското обществено мнение около тези предполагаеми терористи, но тук си споделихме и с гостите, че на времето, преди година и нещо, тук бяха представени убедителни доказателства, че заместника на Осама Бин Ладен, Ал-Заухири, беше тук установен като лекувал се около месец и нещо в едно село в Родопите. Така че може тук да имаме кой знае какви изненади. Господин Ников, тъй като вече приближаваме към края, какво трябва да направим, за да, освен да ги гледаме в очите, както каза госпожата, да свършим и някаква конкретна работа, що се касае до заинтересуваните ведомства? Значи, първо, ведомствата трябва да бъдат поставени на краката си. Те в момента са в лежащо положение и са безсилни. Второ, на времето имаше една така тривиална фраза, че помощта към органите е въпрос на дълг и на чест за всеки. Вие сега да не призовавате хората да доносничат на всяка крачка, защото и това имаше на времето. Кажете сега. Вижте, значи доноса зависи какъв няма нищо общо с информацията, която се подава. Между тези две неща те бяха съзнателно смесени и за това сме на такова дередже. Ние, между другото, специално към вашата книга, която издадохте по този въпрос, ще направим едно предаване за разликата между доноса, донесението и информацията, защото има големи разлики тук. Има, разбира се. Има. Добре, ясно е.
само да пуснем зрител и после ще попитаме господин Бинев защо Европа седи безмълвна. Добър ден! Ало! Добър ден, господин Солаков. Добър ден и на вашите уважаеми гости. Сашо, вчера беше в Лион, днеска къде си? Точно там съм пак. Ти не си. Да, кажи. Град Лион, хубавия френски град. В Европа масово вече се чува романска, полска и руска реч. Това са трите големи националности, които завладяват Западна Европа. От юг, да не говорим какво пристига от Северна Африка и от арабската част, както и от азиатската. Докъде вече е завладяна Европа? Това е големият въпрос. Ще може ли да издържи? Въпрос към всички вас и основно към господин Бинев. Добре, ще го питаме. Господин Бинев, в Европа вече има ново правителство. Вече видяхме вълненията стихнаха, така както имаше една от Иван Вазов, една глава от подигото, Радини вълнения. Европейските вълнения свършиха. Имаше спорове около състава, похвали за нашата еврокомисарка, съмнения около някои от нейните колеги. Какво сега става? Вие смятате ли, че Европа, която много бавно се събира като правителство, гледам, че он е октомври, па ноември, те не бързат тия хора, бе. Защо така, господин Бинев? Защо не бързат? Те направо този път се събраха толкова бързо, в сравнение с предишния път, ако си спомняте, именно благодарение на нас трябваше да се формира европейското правителство след Нова година. Заради една издънка в нашата кандидатура. Този път направо за мен бе изненада бързото конструиране на Европейската комисия, тъй като тя почва да се конструира веднага след стартиране на първата сесия. И това на практика се направи до втората сесия, тъй като се излезе в отпуск след първата сесия, след конструиране на Европейския парламент. Така че относно бързината, с която бе формирано, аз нямам забележки. Имам забележки единствено и само върху това, че върху ангажиментите, които пое нашата комисарка, която каза, че от тук нататък ще наблюдава ние дали и ще помага ние да взимаме повече пари. Това е такава опашата лъжа. Първо, тях им е забранено въобще да имат колкото се може повече активни действия, свързани особено с собствените си страни, защото те там са министри на цяла Европа. И там всеки един подход, свързан с собствената страна, е наказуем. Това са документи, които се разписват. И всякакви други неща имат само такъв пропаганден характер, свързан с набутването на внушението, че видите ли, този избор е най-добрия. Аз смятам, че ние направихме една страхотна грешка и не го казвам като номинация на Патриотичния фронт за комисар от българска страна, а го казвам, че всеки един от вас и всеки един от нас, който, деца вика, ако трябва да се проведе тест за секретарки, избира от няколко, които да ги преслуша, да види за какво става дума и така нататък. Ние назначаваме комисар, който е най-висшата длъжност в Европа, която можем да имаме. Назначаваме поради това, че някой е решил, а не тя не е влезла нито на дебати, нито на разговори с останалите кандидати, нито бе уточнено в лицето на името. В крайна краща трябваше да има одобрение от страна на абсолютно всички, ако не политически партии, то поне на обществото. А на обществото бе внушено, че видите ли тази кандидатура, която някой е решил, че е негова, е най-добрата. Изключително опасна практика. А може ли тази тежко подвижна административна машина, наречена Европейска комисия, да се задвижи така, че задаващите се геостратегически напрежения около Европа, а те вече са и в Европа, както каза нашия зрител, да бъде реагирано по подходящ начин? Тоест, готови ли сме да отразиме заплахите, освен да се концентрираме само върху Украйна, да видим и другите заплахи? Едно съм абсолютно сигурен. Германия, Дания, Холандия, всички тези страни ще се справят с проблемите на секундата, защото там има върховенство на закона. И това, което казаха нашите събеседници, е абсолютно вярно. Ние трябва да направим веднъж за винаги много диференциран подход относно това гражданското общество да сигнализира на правоохранителните органи за нередности и това доноси от някакъв личен характер, кой с коя бил и така нататък. Тук става дума за национална сигурност и съм сигурен, че в такъв случай, по нашите стандарти, 99% от германското общество са най-жестоките доносници в света. Значи, аз съм абсолютно сигурен, че едно нарушение в Германия, там ще има състезание, кой да донесе до службите
или въобще до правоохранителните органи, че има нарушение на закона и на комфорта на нацията. Това е европейския начин. Тук непрестанно се внушава, че видите ли, ако имате гражданска позиция и донесете или кажете, че има неспазване на законите, вас едно ще ви обвинят за доносник, второ ще ви обвинят за... Може дори да ви нападне този човек, защото никой не вярва в това, че този човек ще бъде задържан. А другото нещо е, вашето време ще бъде погубено, няма да дойде човек, който да ви разпита във вашия дом, ще ви викнат в районното, ще ви изгубят времето, след това може да бъдете санкционирани от този, срещу когото сте дали някаква информация. Тоест то е ясно къде е объркана. Ситуацията е объркана така, че в България да няма обществено съзнание и да могат да бъдат анонсирани проблемите, които битуват в обществото. Тъй като сме накрая, господин Николов, противоречие на това, което казахте за агенция Статфорд, тук известни анализатори, то западни и американски, са на мнението, че Русия и Съединените щати биха могли да се съюзат и ефективно да победат идеята за ислямски халифат. Може ли да има такъв съюз облегнати на тази обща идея? Разбира се, че може. Това е една искрица надежда, но не в близък план, а след, да кажем, няколко години, докато нещата се успокоят, защото, както казах и в началото, и в самата Украина трябва да озреят някои процеси, някои интереси трябва да бъдат напасвани, да легнат на своите места и така нататък. И докато се мотаем, викате, може тази ислямска заплаха да ни изненада и като се вижда и как и Турция коварно играе тази игра. Кажете. Извинявам се само, че прекъсвам господин Николов. Това е изключително важно. За какво въобще обществено самосъзнание говорим тук, след като заплахата идва от хора, които са с ислямско самосъзнание в самите държави, да не говорим в общините. Скоро бях на срещи, в които наши симпатизанти ми казаха, че не ги допускат в общината. Не ги допускат в общината. Те какъв сигнал да подадат, след като подадат сигнал, цялата строгост на закона се стоварва върху тях. Какво обществено Вие казвате нещо страшно, че ислямските клетки управляват българските общини, може би едва ли не. На някои места и точно на местата, където аз в момента... Добре, финалните думи са за господин Ников. Господин Ников, вие имате така оптимистите, че относно нашите специални органи, че могат да се мобилизират, ако се случи най-лошото, ако дано не се случи. Първо, дано не се случва, и второ, аз си мисля, че първото условие да преодолеем стъписването, защото ние сега сме стъписани, е да ликвидираме тази злощастна комисия и да престанем да спрягаме агента като едва ли не козел на отпущението за всички наши беди. Не е верно това. И българският народ трябва да изтрезнее. Без агентура нашите служби са безсилни, без помощта на гражданите. А това е агентурата. Между другото ще ви поканим за специалното предаване по този въпрос. Уважаеми зрители, до тук бяхме днес. Пожелавам ви приятен следобед, до чуване и довиждане до следващата събота.